И така, хора, здравейте от мене, аз съм Драгзвеста и тук с мене специален гост, Чипито 1006, който е наказан. Кажи здрасти, Чипи. Здрасти, Коста. С него мислим да играем, но имам една лоша новина, че снимам. Аз мислех да снимам от телефона, но ще настроя в рапса и ще снимам от него, защото на телефона, ако направя една игра на CSGO, 40 минути ще ми даде примерно 3 гигабайта, пък аз нямам толкова. Или пък да отразвам целия клип, да оставя най-хубавите моменти, когато бях хедшот, мечот. Такива работи. Иначе на Skywars ще правя те, примерно аз умирам, ще спирам клипа и той като умре или спешели, ще върнем когато почнем от следващата. И така, хора, какво да правим? Какво да правим? И биш приказваме. Така, Чипи. И те. Чипито е да без на ПВП, направо ги мейлим. На двамата ги мейлим на ПВП. Трябва да спускам хака по-често. То спа. Той ва лъжи, няма хак. Никакъв хак няма лъжи, той е мазен лъжец. Така, хора, може да играем Skywars, CSGO, защото май ще отразвам по-интересните моменти. Може би като снимам CSGO, един клип ще бъде примерно 2-3 минути с най-интересните моменти. И ако реша с Франс, може да пробвам един път да направя цяла игра, пък ако се получи добре, защото на диск D, той нали е много голям, около 50 гига. КК, се учи да седа. Нали, знаете, моят диск е много голям, 50 гигабайта. И мога да направя бая клипчета на CSGO. Тя знам, ще реша. Така, за Майнкрафта си знаете, ще снимам. И всъщност от втория ми клип няма да правя нещо като стрим, само ще няма стрим на живо, ще бъде като клип 2-3 часа клип, а ще бъде като направя 50 абоната. И ако забравя да, примерно вече да направя 50 абоната, примерно след 6 месеца. И като съм направил тези 50 абоната след 6 месеца, сигурно аз съм забрал. Така че напомнете ми в коментарите, че съм ви обещал нещо като стрим, но няма да е стрим на живо. И така, и чипито се върна. Така, хора, в Майнкрафт понякога сме модератори, билдери. Той най-високата му титул може да е Колонър в един сервер, аз там съм билдер, защото ще трябва много хубаво. Колонър ли си, бе? Мисля, че става Лонър вече. Ти ма сагваш направо. Аз съм Колонър тогава. Така, хора, какво да правим? Ти е живот. Той винаги ма садва с неговите титли. Аз винаги съм рак. Така, за Майнкрафт разбрахте, за CSGO разбрахте, а за World of Warcraft катаклизъм ще се снимам самичък на тая. Ще се снимам на тая игра самичък. И така ще правя, примерно, не знаете, че има батали. Ще имаме един батъл, който е 15 минути готов. Така, абонирайте се за каналите, които съм ги сложил там. Абонирайте се за мен, subscribe, like and comments. И това беше от мене. И айде, чао. Чипи, кажи чао. Ай, чао. Айде, много хубаво чао от мене. Айде да кажем на 3, 2, 1. 3, 2, 1. Чао.